Здравейте, приятели на канала Таромисия. Днес ще видим кое от нещата в вашия живот ви кара да изпитвате притеснения, безпокойство. Ще хвърлим малко повече светлина върху този въпрос. Така, тези, които ме стигнат на душичката поради някаква причина, ще получат малко повече яснота сега в този разклад. Какво ви безпокои, защо ви е стегната душичката, какво може да се направи по този въпрос. Така. Какво ви безпокои? Някакви идеи такива се въртят в главата. Нещо, което има някаква предистория, ако може така да се каже. Нещо ви обмисляте нещо сериозно. Иска ви се вече то да приключи, да не го мислите толкова. Така малко ви тежи това, но има някаква надежда, че ще се реши скоро време и няма така да ви тревожи повече. Да видим какво още. Вие определено се намирате в една енергия, в която се чувствате доста заседнали, доста притеснени. Така, наистина ви е свита душичката. Просто това и то е в главата ви. Това няма, за момента тук няма общо с емоции, ами някакви идеи, нещо, което не се получава така, както искате, може би. Или някакво разочарование сте изпитали. Да, определено нагласата ви е доста така песимистична, обаче тук се прокрадва някаква надежда, така да се каже, да излизане от това. Имайте предвид, че мечовете са картите на идеите. Те дават един огромен потенциал за развитие и от вас зависи да го използвате. Така че това са моменти на голям потенциал. Не е нещо, което е спряло, не е нещо, което няма на къде да отиде. Използвайте потенциала, който ви дава ситуацията. Дори да се чувствате заседнали, дори да се чувствате мрачни, тъжни, депресирани, не дейте да оставате в тази енергия. Точно така, продължава да излизат мечове. Използвайте това, което можете. Използвайте потенциала по най-добрия възможен начин, без да изпадате в униние. Без да изпадате в капана на безпокойство, на тревожността, които са ви завладели до голяма степен. И така, да видим сега какво в крайна сметка можете да направите. Това, което може да направите, е да станете да станете емоционално стабилни, т.е. да стабилизирате емоциите и първо да изведете най-доброто от тази идея, която имате, която така явно доста се върти в главата ви, обаче е изпълнена с много страхове. И второ, като стабилизирате емоциите, да действате и да постигнете това, което искате. Но определено нещо ви тревожи. И това нещо е в главата ви и ви създава една такава атмосфера на... Нека да видим всъщност. Да видим какво ще ни дадат оракулските карти тук като съвет. Така ми се иска да видим един съвет от оракулските карти за тази ситуация, в която вие сте доста тревожни. Ще има изцеление. Ще има изцеление, ще успеете да постигнете мир със себе си, съгласие, ако може така да се каже, но трябва да излезете от тревожността и безпокойството. Хубав ден ви желая и ви пожелавам малко по-малко тревожност в днешния ден.